Когато обсъждахме тази среща, това събиране, казах на колегата, че ще разкаже две истории. И двете истории ми бяха много силно в съзнанието им владееха, но преди няколко дни си дадох сметка, че всъщност ще разкажа една трета история. А, Третата история също е до някъде лична. Това е на следващите събития. Не може всичко едновременно. А, Това е история, която се случи това е лято. Тя е лична. Тя всъщност, как да кажа, по някакъв начин аз се включих в края на една много дълга история, която за много хора а, е доста сериозна. Като слушах Дария как говори за разделението в Щатите, мисля, че ние тук всички разпознаваме това разделение. А, Аз в някакви професионални срещи и отношения много често разговора върви ние и те, ние и те. Значи ние сме едни, те са други. И това са много, мисля, когато това почне да става много силно, почва да става тревожно. Началото на историята, която ще ви разкажа, е преди 25 години. А, на, През април 1998 година. Случва се в Северна Ирландия, която в продължение на много години, всички знаете, в процеса на така наречените troubles или проблемите, или драмите, в които тече, в една и съща общност, тече реално война. Тази война, а, която не е наречена война, нали, е просто troubles, сгиват повече от 3500 човека. А, Това лято бях в Ирландия по работа и си казах, аз тъй съм там, ще отида до Белфаст, за да видя моя приятелка, като много давно се познаваме. Последния път, когато бях в Белфаст и се виждахме, беше преди, може би, 12 години или нещо такова. Отидох, видяхме се, почнахме да си говорим и тя ми казва, става дума за музея, не че аз на следващия в музей. Тя ми казва, в музей имаме нова секция, която ти не си виждала. Миналия път, когато бях в Белфаст, там още стояха стените. Значи по улицата, по средата на улицата, има изградена стена, която е 3 метра. От едната страна са протестантите, от другата страна са католиците. Тук са републиканците, тук са юнионистите. Те не се срещат никъде. Там е забранено да се влиза. Само за туристи правят един рейс, в който ти казват, няма да отваряте прозорците, няма да правите знаци през стъклата, няма да правите знаци, ще седите за... А, Тогава вече нямаше убийство, нямаше противопоставяне, споразумението беше постигнато, но напрежението беше там. То беше просто от всякъде. Това лято Айрин ми казва, когато стигаме до темата, Айрин ми казва, ами знаеш ли, ние всъщност не сме много хора. Ние сме 640 хиляди човека, цялата Северна Ирландия. Но всеки от нас, абсолютно всеки един от нас, има човек от семейството, близък приятел, съсед, колега, който е загинал в уния страшни години. Понеже днес е 19 ноември, който е Световен ден за борба срещу насилието към деца, исках и това да припомня. Насилието към деца не е само директното насилие. Насилието към деца е когато чуват за насилие, когато виждат насилие, когато насилието е ежедневие. И те всъщност нямат друг модел на поведение, освен крайно противопоставяне и насилие. А, и на следващия ден отидох в музея. И в музея наистина има сега един цял етаж, голям, който е отделен за така наречените травос. И там има истории, има снимки. Както Айрин ми каза предния ден, понеже за нас това е много болезнена тема, ам, експозицията е направена много, така, много, много, много с мислене. Нали? Няма крайни неща, защото за всеки от нас. И аз се питам, добре, Айрин, как всъщност, как го приемате? Как се стига до това умиротворяване? Тя ми казва, колкото повече говориш с хората, толкова повече разбираш, че те са точно същите като теб. Това говорене, разбира се, е вече 25 години. И
Това, което много силно ми подейства, беше един цитат в тази част на музея от един от участниците, който казва: ние имаме обща история, но ние нямаме общи спомени. И това много силно ме впечатли, защото ми се струва, че там е ключа. Общите спомени. И ми се иска, когато говорим, когато работим, когато, нали, се опитваме повече да свършим по тази тема, да не забравяме това. Общите истории, общите спомени, са които свързват хората. Правосъдието в този панел сме в свят на омраза, поляризация и насилствен екстремизъм. Споразумението в Ирландия беше включено на Разпети петък. То е известно като споразумението от Разпети петък. Да. Да, споразумението от Разпети петък. Той иска да каже, че споразумението, разбира се, включва две национални правителства, които в продължение няколко години с страшно много посредници работят. Споразумението включва два референдума в двете части на Ирландия. Споразумението включва а, договори и споразумения вътре в Северна Ирландия между 8 или колко там бяха партии. Споразумението включва ново законодателство в три държави, в две държави. Ирландия, Великобритания и части от Северна. Споразумението включва нови процедури, нови институции дори. Това е чисто процесуалната част. Тя не е лесна и взела много години. Но все пак си мисля, че това е по-лесната и по-бързата част, защото се пишат процедурите, се пишат, споразуменията се подписват, но отношенията между хората са тези, които са определящи. Защото каквото и да е подписано, ако хората не са там, и ако хората не си казват да, нека да имаме и общи спомени в тази обща история. Добре. Симона, дали си там? Дали си на линия? Да, тук съм. Здравейте. Заповядай. А, Аз ще включа така с допълнението, това, което и ти спомена, Елена. Възстановителното правосъдие разширява и свързва, докато поляризацията или екстремизма, крайните си позиции, които достига, е всъщност контракцията, която свива и ограничава. И моята, така, моята теза е, че възстановителното правосъдие наистина може да бъде един антидот на екстремизма и всъщност да ни даде това как да се свързваме, как да се очароваме и да се вълнуваме един от друг. И за мен лично поляризацията не е просто наличие на болезнени дилеми или засилване на противопоставянето в обществото. Проблемът е, че повечето хора избират една страна и се опитват да докажат, че тази страна е права. И това се случва преди да мине достатъчно време, че напрежението а, на противоположностите да стане наистина творчество. Това напрежение, което е в основата на всичко в света. Това е и напрежението между полярностите, между тъмнината, светлината, ляво-дясно, живота и смъртта. И това напрежение е момент, в който наистина може да сътворим нещо ново заедно. И само когато човек може да преживее двете страни едновременно и да задържи напрежението достатъчно дълго, се появява наистина изненадващото трето нещо, което позволява истинското решение. И а, наистина е много трудно, когато човек е се е свил и се е ограничил, така и твърдил своите позиции и мироглед. И в тази екстремна позиция наистина става невъзможен и растежа, и развитието, и смислената промяна. Мисля, че истинската промяна и значимата трансформация са тайните цели на напрежението в живота. И, и и основната цел на противопоставянето също се да стимулира самия живот. А,
дори в езотериката опозициите са това, което ни държи човека изправен. И намирайки баланса в между крайностите, също това обогатява живота, развива го, прави го по-красив и по-цветен. И смятам, че възстановителното правосъдие наистина със своите методи, които са и практики, които отново могат да върнат в човешкото общество ритуалите и церемониите, които ни събират заедно, които ни помагат да лекуваме взаимоотношенията, да ги възстановяваме, съответно и да празнуваме заедно. И, и наистина това, което може да ни даде като общество е на всички нива един живот, в който да възстановя отношенията с природата, с другите, взаимоотношенията с работата ни в света и с самите себе си дори. А, Това е накратко от мен. Наистина смятам, че другата другия вариант би бил наистина да останем в полето това, че светът е изцяло поляризиран и разделен и нищо не може да бъде поправен. Така че смятам, че свързването и търсенето на пътя в баланса, което и справедливостта, намирането на баланса и хармонията в отношенията. Благодаря ти, Симона.